Скъпи приятели, утре нашата родина България празнува Деня на свободата. Празнува деня, когато Радецки пристигна с гръм. 3 март 1878 година е онзи ден, който всеки от нас ще помни, защото възобнови изконното ни право да се наречем свободен народ, свободна държава. Вече повече от век помним и славим подвига на Ботев и Левски, на Георги Раковски, на Бенковски и Караджата, на Кочо, на всички онези, които не се побояха да кажат не щем ярем и дадоха живота си, за да ни има, да сме живи и да помним. Днес ние сме се събрали да изкажем почита си към този ден, към паметта на загиналите национални герои. Днес Българското културно огнище в град Феникс, Български културен център Кирил и Методий празнува този светъл ден в нашата история и се прекланя пред свитния подвиг на геройски загиналите, пред нашата родина, нашите традиции, вяра и обичай, които са давали сили на предците ни повече от 500 години. Опазването на тези традиции и обичаи, наред с родното ни българско слово, са основната ни мисия. Те са ядрото, което ни привлече, сплоти и превърна в сила, която ще се бори всичко българско и родно, да е живо в сърцата на нашите деца, да го познават и да го обичат. От името на Български културен център Кирил и Методий, град Феникс, ви приветствам с добре дошли. Учениците от втори клас ще открият тържеството с програма, посветена на националния празник на България 3 март, след което учениците от предучилищна група ще представят празниците Баба Марта и 3 март. Моля, станете за националният химн на Република България. Османското владичество унищожава системата от административни, военни, културни и други институции. Елитът на народа и интелигенцията са изкривени, разпилени и обезродени. Породи, които обществото остава без организатори и водачи.
Въпреки страданията и неволите, българите не се примиряват с новата власт. Първи закрилници на народа стават хайдутите. Яна дори дядо казал, за теб те викнам, запея песни юнашки, хайдушки, песни за вити войводи. За Чавдар страшен хайдути, за Чавдар вехта войводи, синът на Петка Страшника. Да чуят мили момци, зборове и седенки, юнаци по планините и мъже по хладни механи. Какви деца раждала и сега българска майка юнашка. Какви момци хранила храни и днес нашата земя е хубава. Жаждата за свободата е огромна. Затова през годините на потисничеството избухват десетки бунтови и въстания срещу чуждата власт. Като най-запомнящо се в историята ни остава априлското въстание от 1876 година. Сега, когато ви пиша това писмо, знамето се развява пред конака, пушките гърмят, придружени от ека на черковни камбани, юнаците се целуват един други по улиците. Ако вие, братя, сте били истински патриоти и апостоли на свободата, то последвайте нашият пример и в Панагюрище. Тодор Каблешков е роден на 1 януари 1851 година в Копривщица и е сред най-идейните активисти на движението за освобождение на България. Освободява революционен комитет в Пиро и други градове. Избран е за ръководител на комитета в Копривщица, като и за помощник апостол на Панагюрския революционен окръг. Пише кървавото писмо, което поставя началото на априлското въстание. Пак той обявява избухването му. Датата е 20 април 1876 година, а мястото – Копривщица. Предвожданото от него въстаници превземат конака и издигат българското знаме над него. След краха на бунта е пленен от турците. Само на 25 години, на 17 юли 1876 година, Каблешков се самоубива в Габровският конак.